Здравейте на всички ютубъри, аз съм Редвиц Фатала и днес сме с Мохас в един много готин сервер. Нов е, още обаче почва да става известен. Това е... Как се каже? PvP. Да, и той е ютубър. Няма нито геймод, нищо, има само флай. Не, Пещо! Спокой се малко, младеж. Сега ще телепортнем някой, за да го убиеме. През това време ще ви покажа спауна. Ето това е спауна. Не, аз съм направил, това се казва точно. Горе-долу е направено добре, може и по-добре, но... Тук са всички ларпове. Warfood, Enchant, Event, Event 2, XP, Free, PvP, Horse Race, Survival, Sprint, Jump и VIP. Сега ще отида на Warp Free да видя какво има, защото... Но Warp Enchant и там на спауна има безплатно убийство. Добре, Stone Sword, така, глупости, така, Cobblestone, Wood, Apple, да, виждате, това са ви всички безплатни итеми. Сега ще отиваме на спауна. Веднага, щом излезете от спауна, PvP, сега ще ви покажа, ето след тази, може да се каже черта, PvP и можете да се биете. Обаче трябва да внимате, защото има доста напреднали. Ще се пробвам да намеря някой. Добре, тук има двама. Най-вероятно ще ме убият, но все пак се пробвам. Да, разбира се. Jesus fly. Чете, да напишем, кажете хай на YouTube. Ама не си познал. Арде. Тук още не е PvP зона, значи някъде... Не! И да. И ето го Колнера. И кото... Мисля, той не е Колнер, ми Колнер. Така. Лар... Не, аз какво тя на Лара? Тя до Хома. Добре. Между другото, откъде ги имаме тея вълни? От евента. Окей. Ще отида пак да се бия, защото аз няма и без какво да правя. А ти имаш и някакъв кит, като си ютубър? Не. Това е тъпо. Както и да е. Спаун. Добре. Да. И виждате тук повечето може да се каже, че са си платили или са ги спечелили. Да, и тук има рез. Сега ще го махнат, ще ме убият, аз съм сигурен. Да. И сега ще ви покажа тук около спауна. Да. Изключително това, който ни изпал, къде ни юзери са го правили. Хубаво. Все още юзерите нямат китове и така, значи... Еспеди, добре дошли на новия спаун. Спаунът е направен от Викинг PvP. Това е то Викингът е VIP. След оранжевата линия е PvP. Добре. Това би трябвало да е Jump. Да са си правили момчетата. Без Fly, без тъпа, без Ender Pearl. Да, печалите са си правили Jump. Не, тъп съм. Да, Fly.
Между другото, събота имам рожден ден. Не. Добре, и сега мисля да направим малко като ревю на сървъра. Започвам от ларповете. Ларп екип. Ще покажем само някои от ларповете. Значи ето хостера. Каси 10, онера е... разгледайте ги просто. Така... Виждате... Той не се води от екипа. Добре, след това е Warp Enchant. Опа, значи тук имате Free Wooden Sword. И ето, нали... И двата енчантера са до 30 лева. Сега ще ви покажа. Аз съм 10. Не съм сигурен дали и двата да е. Пише и на то 30. Да. Това е на 8. Не, ето този е на 8. Добре. Сега Warp Event. Значи... Ето, поставяш ютубъри на един блок. Добре, по-ще ми го кажеш. Значи това е като дроп парти, като се съберат много хора. Админа... Но това не се прави вече. Както и да е, чупят честовете. Така, Warp Event 2. Добре, ето това е другия евент. Също и този е голям. Така, Warp, така, Events. Добре, така. Значи, тук са графиките на евентите. Ето, понеделник и петък от 18:20 часа. Има евент всеки ден от 6 часа, 18. Събота и неделя от 5, 8 и 11. Днес е от 6 часа. Да, и както виждате, това е на спауна. Така, Warp XP. Тук можете да си фармите животни. Нали? Ето, тук се спамват зомбита и вие просто ги биете и така. И ви дава пари, което е най-хубавото вече. Ох. И така. Сега Warp Fish. Тук имате безплатна въдичка. И можете си ловите риба. Както и да е. Сега Warp. Warp Food. Значи... Много добре са го смислили. Да, тук можете да, нали, да биете, за да вземете храна. И те влизат в лавата да изпечено. Или просто натискате Shift и ги бутате в огъня. И ви пада самата пържолка. Така, Warp. Фри го видяхме. Град. Ето това е. Тук са най-различни къщички, които се продават, прямо както е тази. Ето виждате, има си тераска, всичко, градинка и така, много добре направена. Чайте само да излезна. И ето, всяка струва правим пари. Я видя аз колко имам. $6. Това е самото убийство на зомбитата. Не са изобщо скъпи, като примерно посветите 10 минути на Warp XP. Ето и тук е започват са доста къщички и сигурно ще има още и още нататък. Така, Warp Horse Race. Опа. Така. Печели 32 диаманта Horse Race, така. Тук джойнвате. Наградата се дава само админ Horse Race, така евент. И тук джойнвате и... На евент, да, и това се прави на евент. Сега, като не е пуснати, не става. Warp Jump.
Какво? Стартваме! Стартваме ли? Добре, нека да изиграме един рейс. Да, и се набутах там, където не трябва. Ара бе, букук. Ара бе, ихте, че се не види. Ара бе. Аз ще възпечелих от евента. И ето сък май брик, won a horse race. Ето, спечелих. Така, warp, jump. Че... не е пуснат, защото няма евент. Той е само при евент. И... не е толкова лесен, така. Ще покажа Warp PvP и мисля да е това. Ето тук след чертата, нали, това е сейф зоната. След чертата е PvP. Сега ще ви докажа. Само че май това е админ. Да. И е направено наистина много добре. Защото е голямо помещението и можете да се гоните. Е така. И мисля това да е за този епизод, като ревю. Да, така. И това беше от мене и от Томас. До виждане.